Едно момче. Отгледано от горили. Трябва да посрещне съдбата си. И да се превърне в мъж, като никой друг. Той се научи да оцелява в джунглата и откри чудесата на любовта. Кой е там? Чакай, не си отивай! Еха, как се казваш? Тарзан. Но сега... Преди 70 милиона години планетата е била ударена от извънземен обект. Енергията скрита в едно малко парченце. За мен ли? Може да захрани източното крайбрежие за месец. Помислете какво можем с планината. Докато съм тук, ти, семейството ти и този рай сте в опасност. Той трябва да се бори. За да спаси света, който обича. Няма нужда да търсите Тарзан. Той сам ще ви намери. Тарзан. Скоро в кината на 3D.